Добре дошли сте в канала. Нека заедно надникнем в енергията за април. Първата карта – осмица пентакли. Втората е Иерофанта. И третата е Паш жезли. Ако видеята ви допадат, ще се радвам да се абонирате. Първата карта – осмица пентакли, ще ви срещне с усещането за усърдие и постоянство. Този месец ще почувстваш, че всеки ден е малка стъпка към по-голямото майсторство. Като художник, който всеки щрих изостря таланта си. Може би ще се захванете с проект, който изисква търпение, или ще учите нови умения, знания, начинания. Не се страхувайте да вложите време и внимание. Всичко, което правите с любов, ще даде плод. Не забравяйте, че в това да вършиш работата си с внимание и старание носи голямо удоволствие. После идва Иерофантът. Мъдър и строг като стар учител. Той ще ви шепне: следвай пътя, който е проверен, слушай съветите на тези, които вече са минали през това. Не се опитвай да променяш правилата преди да ги разбереш. Традициите, дисциплината и ясните рамки ще бъдат вашите водачи. Може да се окаже, че някой с опит ще предложи помощ или ще отвори нова врата за вас. И ето го Паш жезли. Той е свеж, млад, пълен с огън, като внезапно изкрано вдъхновение. Той носи радост, ентусиазъм и желание да започнете нещо ново. Може би дълго чакано или неочаквано. Идеите ще идват бързо и ще ви потикнат да действате. Насърчава се да подходите към живота си с край вдъхновение и готовност да поемете към неизвестното. Бъдете любопитни, действайте, следвайте страстите си и приемете процеса, без да се притеснявате прекалено много за крайния резултат. Но бъдете и внимателни, защото осмица пентакли и Иерофантът напомнят, че вдъхновението трябва да бъде съчетано с умение и правилен подход. Април ще е като пътешествие. Усърдието ще ви отвори врати, знанието ви насочва правилно, а новите идеи разпалват огъня на вашето вдъхновение. Енергията на април е, че в момента, когато прегърнете вътрешния си мир, ще се предадете на резултата. Това е момента, в който Вселената наистина се захваща за работа. Добър, продуктивен и смислен април да имате, мили хора!